Това е предаване на телевизия Евроком, което излъчваме всеки ден от понеделник до петък от 16 до 19 часа и 30 минути. Много ми е приятно, че при мен в студиото дойдоха двама души, които идват от Габровския Балкан, заредени с чист въздух и добро настроение. Цветелина Миланова, управител на резиденцията, няма да кажа коя, и господин Юрий Ценков, собственик на резиденцията. Добре дошли, добър ден. Добър ден. И резиденцията се казва Златни времена. Това е резиденция за възрастни хора. Все сме чували резиденции на писатели, поети, художници, държавници, но резиденция за възрастни хора ми звучи много интересно и привлекателно. Да, то е така. Едно прекрасно място, нашата резиденция, дом за възрастни хора Златни времена, отвори врати в началото на тази година и доста успешно до момента бих казала. Намираме се в Габрово, в подножието на Соколския манастир, на 2 км от Етъра, и се намираме в природен парк Българка. Това е един от невероятните природни паркове, но ако нашите зрители искат техните родители да прекарват старините си на хубаво място, аз им го препоръчвам, защото едно съчетание на невероятно място, в което има манастир, чист планински въздух, мирис на треви, на борове и така нататък, създава... Рози. Да. Рози и природен. Аз съм го виждал само на снимки. Не, виждал съм и аз само на снимки, защото това е резиденция. Да. Как ви се роди идеята? Идеята се роди преди 3 години. Наложени са да търсим место за нашите родители. Няма кой да ги гледа. Ама въпреки, че в момента зрителите виждат снимки от зимата, то е невероятно. Да, това е от зимата. И обикаляхме по подобни места в София, в района, и се оказа, че е голям проблем да намериш добре направен, поддържан дом, в който да оставиш своите родители или родител и да нямаш притеснение относно гледането, обгрижването, средата, в която се намира. И идвайки по този път, реших, че трябва да направим такъв един дом, в който всеки... То си е направо като 5-звезден хотел. То си е 5-звезден хотел. Да, отговаря на лукса на такъв хотел. Обгрижването също е на подобаващо ниво. Персоналът е внимателен. Няма да ви питам конкретно, но поносими ли са цените, защото нямаме право да съобщаваме цени? Да, цените са съобразено с качество, което предлагаме, и с нивото на обслужване. Те на степени ли са? И какво предлага всяка степен? Да, имаме няколко вида стаи. Най-общо стаи за двама, в които всяка една стая имаме мини-бар, има хладилник, има гардероб, има телевизор. Санитарен възел. Санитарен възел, баня, всичко това е във всяка една стая, както в един хотел луксозен. Да. Освен това имаме стаи за един човек, като всичките стаи имат и възможност за балкон. Аз, доколкото виждам, хората там, попаднали там, ще бъдат обгрижени, нахранени и един пълноценен живот. Да, ние всъщност разполагаме със собствена кухня, професионално оборудвана кухня. И всеки ден се изготвя менюто, с което се хранят нашите тук гости. Виждаме, част от кухнята. То е съобразено по рецептурник, съответно е съобразено и с нуждите на всеки един резидент, тъй като с напредването на възрастта Вие на гостите им казвате резиденти. Така много добре звучи. Те са наши гости, наши резиденти. Прекарваме дните си заедно, даже бих казала семейство. И това беше всъщност нашата мисия от самото начало, да осигурим грижи и внимание за тези хора и те да могат достойно да изживеят старините си, да се чувстват добре. И аз искам само да допълня на нашите зрители, не знам дали са обърнали внимание, но храна, която се приготвя всеки ден. Не кетеринг, който пристига от предния ден. Да, и защото в някои от домовете е така. Точно така. Прясна храна, доставена от региона. Всъщност използваме... местни доставчици. Да.
Много е хубаво и това трябва да знаят децата на родители, които може би ще попаднат при вас, че за тяхното здраве допринася и невероятно чистия въздух с богато съдържание на озон. Да. И в един триъгълник между Габрово, Трявна, Дряново, Дряновския манастир, Етара, вие го споменахте, Боженци, да не споменаваме всичко. Да. Шипка. Да, Шипка. Организирате ли им така на хората посещения? Абсолютно, да. Стига времето да позволява. Различни екскурзии до Соколски манастир, което е любимата дестинация на повечето от нашите Там гости. вече ходят пеша. Да, защото той е близко, да. Това е много близко, да. Там е чешмата на Колюфичето, която е строена преди много години. 1868. И все още тече. И все още тече. Все още тече. Това е любимото място за разходки на тези, които са в добра кондиция. Иначе... При вас, може би, попадат и много интересни хора. Вие опитвали ли сте се, примерно, да записвате техни истории, защото всеки има какво да разкаже и това да бъде като един невероятен дневник на хората, които са били в този дом? Да, мислим да стартираме нещо подобно, тъй като наистина техните истории са толкова различни и ни радва това, че те могат да разкажат своите истории отново и отново, тъй като сигурно техните деца са ги чували стотици пъти и вече са им скучни, но разказани още веднъж наново, сякаш им дъхва живот. След време, живот и здраве, вие може да издадете една невероятна книга с историите на хората от златни времена. Да, от резиденция Златни времена. Много е важно да успеем да убедим и зрителите, и всеки един от нас, че е много по-добре човека да бъде социализиран в подобни заведения, отколкото да стои сам в къщи и да чака да се приберат близките му от работа, за да се погрижат за него. И като споменах погрижат, нека да кажем няколко думи за невероятно място. Сега го виждам. Наистина тези кадри са уникални. Как се грижите за тяхното здраве? Да, нашият екип, всеки един човек от нашия екип е нает със специална функция и мисля, че сме изградили една добра рутина за нашите резиденти. Грижим се за тях според нуждите на всеки един от тях, освен домашно приготвената храна. Господин Ценков, управителя си е управител. Винаги говори повече от собственика. Това му е работа. Да. Но кажете няколко думи за това, за медицинските грижи. Как е осигурено медицинското обслужване? Имаме медицински сестри и санитарки, които обслужват нашите гости или резиденти. Освен това, личният лекар от Габрово периодично... Те, когато дойдат при вас, вече имат личен лекар, който е от Габрово. Който е от Габрово, защото когато са отдалечени, да речем от Руси, имаме от Варна... Отдалечени места. Отдалечени места, вече не е много практично да остане стария личен лекар и им предлагаме избор на някой от габровските лекари, който да им дава новите лекарства, да ги обгрижва. И всичките стаи сме сложили бутони за оповестяване при нужда, понеже грижите са 24/7. Да. Така че дежурни и винаги реагират своевременно, ако се наложи нещо да се направи, да се вземе. Виждам стаите, които са много приятни, но съм гледал в чужбина подобни стаи. В тези стаи обикновено собствениците закачат снимки на деца, на близки. Точно така. Няма да е лошо да помислите върху това. Да, тук в тези кадри са без снимките, но всеки наш гост си носи най-свидните спомени, окачва си ги, които да са пред очите му. Има специално място във всяка стая, точно до вратата, където е отредено за снимки, спомени и всичките резиденти са си го направили техен кът. Браво. Да. А какъв е таргетът на хората, които в момента са при вас? Защото за бъдеще не можем да говорим. То се променят нещата. Най-голямата част са родители, чието деца са извън България. И те са пробвали да бъдат обгрижвани по един или друг начин с помощта на гледачки, с помощта на комшии отгоре, комшии отдолу. И се оказва, че на тази дейност не може да се разчита, тъй като няма непрекъснатост на услугата, няма контрол върху качеството на услугата. И те са отдалечени
през Skype или Viber, нали, контрол няма как да бъде осъществен. Прочетох отзив за вашия дом, че в някои отношения той е вашата резиденция, извинявайте. Ние така сме свикнали. Старчески дом, но не е резиденция за възрастни хора. В някои отношения е по-добър от подобни в Холандия, Германия и някои други държави. Това е така, защото основен проблем в този тип заведения е да намериш подходящия всеотдаен и внимателен персонал. Екипа, с който да работят. Как го мотивирате обаче екипа? Това е много важно. Ами, освен доброто заплащане, трябва да го има като призвание човек, за да се занимава с тая работа. И тук е момента да благодарим на нашите сътрудници за помощта, която ни оказват. А когато дойдат близки или деца на, щях да кажа, почиващите на вашите резиденти, има ли места, където те могат да останат да нощуват в стаи, апартамент, нещо? Да, абсолютно. Разполагаме с VIP апартамент и той е направен точно с тази цел. Когато... Но не като в правителствена болница, нали? Не. Те могат да останат за колкото време пожелаят и да прекарат време със своите близки и да имат едно пълноценно време с тях, докато са на гости на нас. Златни времена може би ще се превърне в хитова резиденция за възрастни хора. Нашите колеги изписват телефоните, имейлите, на които могат да ви потърсят, но когато и да попитат в региона, там всеки ще каже къде се намира. Виждам, въпрос на време трябва, защото ние отворихме началото на годината, все още не сме достатъчно популярни. Помня, наши колеги идваха и снимаха. Нашия екип много съжаляваше, че тогава трябваше да ходим на друго място, си спомням, беше нещо много интересно. Но в края на края ще виждам, избрали сте си млада управителка, амбициозна. Така е. Да се надяваме, че тя ще оставя за дълги години трайни следи в хората и в техните деца, които са били. Дай Боже. Това е целта. Нашата мисия е просто те да се чувстват добре, спокойни и наистина сме изградили мини семейство. Те имат ли възможност да четат литература, филми, ако трябва някакви имаме киновечер. Имаме киновечер всяка събота. Избира се филм, гледа се заедно. Разполагаме с библиотека, така че те... Аз ви пожелавам в скоро време да има някаква сватба между възрастни хора. Това е характерно, характерно е в някои от домовете. Защо не? Би било интересно, Той живота продължава и на 70, и 75, и на 80. Ми харесват се хората и толкова са в края на краища, Ще се радвам да има сватба, Ще ни поканите, нали? Абсолютно. Рождените дни как ги организирате? Защото това са така много... Това са мили моменти, лични, които се споделят от всички наши гости с торта, с шампанско, поздравления от всички роднини. При нас имаме широколентов интернет сателитен, имаме във всяка стая над 1000 канала. Но това са вече хора на определени години, които спокойно боравят с интернет. Спокойно боравят, а пък ако не могат, ние им помагаме и те се научават. Като цяло това са хора, които са професии, да речем, били лекари, медицински сестри, учители. И малко им трябва да се научат да работят с новите технологии. Вие направо имате късмет, че сте избрали това наистина прохладно място в Соколовския манастир. Не го казвам случайно, защото вчера излезе една новина на НАСА, че това ще бъде последното хладно лято в следващите години. Не, в живота на всеки един, който в момента е жив. Това ще бъде последното лято хладно. С тези температури. От тук нататък всичко ще се покачва, така че вие имате невероятен усет към тези неща, може би без да искате. Така че под вековните дъбове и горите на Балкана няма мечки, нали? Не, мечките за сега са по-нагоре. Ама при вас е много интересно, защото вие може да им организирате и така много интересни срещи и разговори с монахините от манастира. Някои, които имат нужда да общуват духовно, разбира се, могат да го направят това. Да го кажем и това, защото това е много важно. Важно е. Да, случва се и го има като възможност, със сигурност.
Грижа и внимание, това трябва да бъде мисията на всеки един от нас към хората, които много е хубаво. Мини хладилник, кана, направо си е хотел. Да. Как обаче успявате да поддържате всичко това, защото вие сега сте в началото и постъпленията явно не са толкова много, но пък се... Ами, то е първо, началото винаги е трудно, но като се зададе един висок стандарт... Забелязва ли се вече така? Не поддържа се нивото. Не стабилизиране? Стабилизира се, да. Стабилизира се. Хората се научават какво трябва да правят, какви са им отговорностите, задълженията. И той е един въпрос, един процес на взаимно опознаване, разбиране. Ние се съобразяваме с потребностите на нашите гости. Да. Те се съобразяват с правилата, които трябва да спазват, защото това е една общност и нали, имаме правила, които трябва да отговарят на нуждите на всички хора. Като цяло нещата върват добре. Една мини-общност, дружелюбна, приятелски отношения. Аз много се радвам, защото тези дни пак излязоха новини и съобщения, че държавата започва да затваря старчески домове, които някои от тях наистина са... страшни. Да, има такава национална стратегия за дългосрочна и достойна грижа за възрастните хора. И доколкото съм запозната, мисля, че от началото на годината са затворени 8 такива. Като те не са точно старчески домове, само единствено. Мисля, че има и такива, които са тип хоспис. Хора с психични отклонения. Те не трябва да бъдат събирани на едно място, защото наистина... Ами не трябва да бъдат събирани. Аз съм посещавал такива държавни и общински домове. Деликатно да се изразя, не е подходящо място за преживяване. Да. Доста е потискащо и ако дори да си имаш добра живучест в такава среда, не може да преживееш много. Трудно може да изкара. Трудно може да изкара. Да. И затова много хора си подобряват здравословното състояние. Значи аз само доколкото разбирам, вие с тези модерни архитектурни елементи, може би сте използвали и материали, които са качествени, тъй като когато човек живее на едно място, сградата трябва да е от качествени материали. Да, така е. Може би собственикът да каже за самата архитектура на сградата, тъй като той много държеше да спазим този възрожденски стил. Виждам аз балконите, всичко е... Използване са основно естествени материали, камък, дърво, така че да се впишеме в... Ние нарочно излъчваме тези кадри, за да усетят малко хлад зрителите в тези горещи дни. Да полъкне от телевизора малко студенина. Да. Там е красиво и зимата, и лятото сега. И сега е красиво. В езерата щъкат златните рибки. Да, и мобилните телефони са в ръцете на бабите имат мобилни гости, телефони, таблети, непрекъснато се свързват със своите близки. Ами не ми остава нищо друго, освен да ви благодаря и показахме на нашите зрители това невероятно място. Както аз обичам да казвам, така тези години, на които идват хората, са залезът на живота, но може да има и прекрасни залези, както е вашия дом. Невероятни, да. Благодарим ви. Благодаря ви за днешното гостуване.